Здравейте, бе, играчи, бе! Ето кариерата е тука. Пуснах едно гласуване. Искате на тази кариера? Все пак продължаваме напред. Знаете, с забавене, но си я леко, полеко си я кръцаме напред. Светлината не е добра, но ми става много тъмно, иначе ще ослепя, ако отзад затъмна. А искам да е по-светличко навънка. Е лято, хубаво време! Време за плаж, време за море. Реал Мадрид ни предлага за Алекси Санчес 63 милиона и 500 хиляди. Ами защо не? Или малко повече, ние отвърлихме оферта на Тотнем ли сме отвърлили? О, тук ще говориме за повече. Тук ще се пазариме поне за 80. Въпреки, че Алекси Санчес му пада формата, годините си върват. Това да ви кажа. Айде да пробваме на 75, имаме ли шанс? Сега, какво да се пазара за 100 милиона? Като играча вече не струва нищо. 72 и 500. Направо приемаме да го взимат и да ми се маха от главата, че нищо не играе. Айде, Алексис, чао! Довиждане, беше ми приятно, мерси. Приятели, гаса лампите. Няма начин. Ще ме виждате малко отдолу, защото иначе много ме бурят очите. Казвам ви. Ще ослепея, ще умра. Е така. И след малко и очилата ще сложа даже. Ето така, по-добре. Време е за матча между Кардиф и Манчестър Юнайтед, приятели. Подписахме някои договори с доста играчи, преподписах. Антони Марсиал беше един от най-важните от тях. Андре Ерера не можах да преподпиша с Перейра, който отказа и ще трябва да се пазариме. Пак, ако имаме тази възможност, Алекси Санчес е продаден, както вече знаете. Ето го състава на Кардиф Сити. Има ли нещо, което така да ни застраши, да ни... От което да се притесняваме някой такъв футболист? Мисля, че не, но непознатите води понякога са най-дълбоки, приятели. Ето ги нашите. Давид Дахеа, Антонио Валенсия, Манолас, Варан, Александро, Ерера, Погба и по-напред от тях Перейра, който се надяваме да преподпише, Салах, Марсиал и на върха на атаката Маркъс Рашфорд. Подаване към Андре Ерера. Салах отново. Салах с възможност за удар и гредата. Гредата спасява отбора на Кардиф. Рашфорд. Андре Ерера. Антони Марсиал е това. Рашфорд с удар и 1-0 за Манчестър Юнайтед. Ето че беше лесно да поведем срещу отбора на Кардиф. Мислех, че ще дадат по-голям отпор отбора на Кардиф, но никакъв шанс това да се случи. Страхотен удар на Маркъс Рашфорд. Андре Ерера. Салах беше това. Салах отново с удар и спасяване там. Перейра, добре там. Погба. Марсиал. Салах. Към Рашфорд. Гредата спаси за втори път отбора на Кардиф. Перейра. Подаване към Салах и 2-0 за Манчестър Юнайтед. Край на първото полувреме, приятели. Резултатът е 2-0 за Манчестър Юнайтед срещу отбора на Кардиф. Може би най-доброто полувреме, което играе нашия отбор от началото на кариерата. Нито един удар за Кардиф. Тотална доминация, 70% владение на топката. Ако изиграем още няколко такива матча до края на годината, остават 5, знаете, или 4, не съм сигурен, ще трябва да сменим трудността на по-висока. В момента е World Class, но не би казал, че до тук беше скучно. Вие ще кажете, ако си спомняте мачовете, разбира се. Имаше мачове, в които до 60 и някоя, 70 и някоя, 80-та минута отбора ни все още не беше ясно дали ще победи. Побеждахме в последните минути буквално и това се случи поне 7, 8, 10 пъти в кариерата. Ще пуснем Джошуа Бухуи на мястото на Маркъс Рашфорд. И защо да не пуснем и Чонг на мястото на Марсиал. Никаква преса от страна на Кардиф, приятели. Никаква преса. Виждате, не знам такива ли са им тактическите указания. Какъв е смисъл да играеш подобен матч. Чак сега вече
отбора на Карди се опита да ни се противопостави и да ни отнеме топката, но виждате, виждате как протича този матч. В крайна сметка, те са отбора, който трябва да догонва. А ние ще направим вероятно 3 на 0. Не, пропуска на Перера беше много голям. Тотално са обесърчени, тотално са... Просто нищо не показа днес домакините. Нищо, наистина. Такъв матч до сега не съм играл. Имаше много трудни матчове в кариерата и то срещу такива по-слаби отбори. Знаете много добре. Но този матч е един от най-най-леките, които някога съм играл като цяло. И все пак не водиме с много. Контролираме събитията, водим с 2 на 0, абсолютно спокойно. Сякаш отбора се ръководи от Жозе Мориньо. Важното е да биеш без значение грозно или красиво, но имаме време да изострим събитията и да направим резултата поне класически, защото мисля, че го заслужаваме. Но както се казва, на умрял куче нож. И край на тази среща, 2 на 0 за Манчестър Юнайтед, най-лекият матч до тук през кариерата. Нека видим и статистиката, но няма никакво значение, просто 94% точност на пасовете, 70% владение на топката, 10 на 2 удари, Кардиф определено е много слаб. Алекси Санчес вече е продаден на Реал Мадрид, договорил и личните си условия, приел е. Имаме матч срещу Хадърсфилд, ако матчът е като миналия срещу Кардиф, не знам дали има смисъл въобще да го играеме. Но ще пусне играчи, които по-рядко взимат участие и за да е по-интересен и по-труден, разбира се. Ето с този състав излизаме на тази среща. Ромеро, Ашли Янг, Ерик Баи, Рохо. Виждате, просто Пол, Фред, Перейра, Рашфорд, Джошуа Бухуи. Може, вижте, ни е по-трудно с този състав. Ето го от Трафорд. Дъждовно време. Нашите млади футболисти трябва да играят на такива атмосферни условия срещу отбора на Хадърсфилд. Не мисля, че ще е толкова лек този матч, колкото миналия срещу Кардиф. Начало на срещата, Манчестър Юнайтед с много голяма част от резервите си срещу Хадърсфилд. Дори и аз няма да познавам всичките футболисти, които днес играят. Това обаче е Джошуа Бухуи. Той ми е много добре познат. Какво подаване там? Възможно за отбора на... Искам да ви попитам нещо. Искате ли да привлечем някои българи в състава? Например Ивелин Попов, Кирил Десподов, Божидар Краев. Защо не и други? Ако имате идея, напишете. Но някои така по-добри. И да ги използваме в някои мачове, дали като резерва, дали като титуляри, все някой може да си позволим да видим докъде ще стигне и докъде ще се изгради. Възможно за Хадърсфилд. И Дуспа ще има тука. Дуспа. Люк Шоу с нарушение, 40-та минута, възможно за Хадърсфилд и през второто по време май ще пускаме тежката артилерия. Ромеро на вратата. Диакби! Какво спасяване на Серхи Ромеро! Браво на момчето! Изключително намеса на вратаря. Ето, вижте, разтегна се максимално. Топката отиваше точно във ъгъла. Но ние ще трябва да правим някакви промени, защото матчът е много труден до момента. Това исках да бъде интересен и труден, но не искам да губим точки. Страхотно подаване на Джошуа Бухуи към Перейра. Той достига до топката. Навлизане. Центриране. Ще можем ли там да завършим с гол? Не. Край на първото полувреме, приятели. 0 на 0 резултата, но беше едно изключително полувреме. Най-вече за отбора на Хадърсфилд. Нека видим и статистиката, но мисля, че е категорично за гостите. Точно така, 7 удара, ние имаме 6. Това не знам как се е случило. Три смени, приятели. Александро влиза, Пол Погба влиза и Антони Марсиал.
Защото мисля, че там бяха най-големите дупки в отбора, най-големите пробойни, които се отваряха в нашата отбрана, идваха от лявото крило, през Люк Шоу и през Ашли Янг. Сега атака на Хадърсфилд, удар. Серхи Ромеро обаче е играч, който може би до тук е играч на матча. Може би до тук вратаря не е играч на матча. Изключителен е. Но не бива толкова много да го оставяме, защото отбора на Хадърсфилд ще ни накаже. Изключително много значение има кои ще са състезателите. Добро подаване там на Джошуа Бухуи към Марсиал. Марсиал с възможност за да реши матча. Защо беше този пас върнат толкова назад? Ох, може би сериозна грешка. Александро! Попоба и 1 на 0 за Манчестър Юнайтед в 92-та минута на срещата, буквално в последната възможност. Ето това е Манчестър Юнайтед, без значение с какъв състав ще излезне. Духът се запазва, до края гоним победата и ето го гола. 1 на 0, Попоба, смените дадоха резултат, Александро и Попоба. И Манчестър Юнайтед ще победи много, много тежък матч, но ние си го направихме така с решенията, които взехме. Да изпробваме младите играчи. Вижда се, че ще е трудно само с тях да се бори, да се гони нещо във висшата лига, без значение. Дори с отбор срещу Хадърсфилд, виждате, тотално ни надиграха. Но Манчестър Юнайтед победи в 90-та минута на срещата. През този матч... В този матч срещу Борнемут пак ще има експериментален състав до някъде. Ще изпробваме нови играчи, но не изцяло. Трябва да има и опит. Серхи Ромеро абсолютно заслужава да е там. Джошуа Бухуи също се представи добре. Да изпробваме Чонг и Хамилтън, въпреки че вече са играли в няколко матча. Перера също ще играе там. Надявам се той да преподпише с нашия отбор. И другите са играчи, които така вече добре познавате и са си класа останалите. Олд Трафорд отново! Този път обаче срещу Борнемут, по-сериозен отбор, по-сериозен състав от нашите. Е, не знам дали ще е толкова драматичен матч, колкото бе миналия. И победихме в 92-та минута. Салах. Чонг. Добре. Това подаване е изключително добро, но пропускът на Марсиал. Не. О, какъв гол на играчите на Борнемут. Няма ли засада тук? Не. 1 на 0 за отбора на Борнемут. Точно преди края на първата част да видим още веднъж. Да, няма никаква засада. Ами ще трябва нещо да променяме на почивката. Пускаме Пол Погба и Маркъс Рашфорд и се надяваме нещата да бъдат в наша полза. Хамилтън до момента играе добре, Чонг също играе добре, но ми се иска и Чонг да играе, той не играе по... като бек. Е, нищо, ще го използваме като бек до някаква степен, да видим. Начало на второто полувреме между Борнемут и Манчестър Юнайтед, имаме задача, тежка задача да вкарваме 2 гола. Добри разигравания до момента от страна на нашия отбор. Пол Погба, възможност си 1-1. Е, засада, засада, засада. За жалост голът е отменен. Ядосва се Пол Погба, да видим все пак повторение. Ще ни го покажат ли, някакви смени извършват играчите на Борнемут. Не ни показаха положението. Пол Погба. Салах, възможност за Салах. Айде бе, момче! Антони Марсиал, възможност да изравниме! 1-1! Крайно време беше, 81-а минута. Браво на Антони Марсиал. И имаме възможност да сътворим отново обрат. Ето го това извеждане.
перфектен, перфектен завършек на Антони Марсиал. Пол Погба. Възможност за 2 на 1, ето го 2 на 1. 86-та минута. Манчестър Юнайтед отново ще победи. Браво на нашите. Антони Марсиал за втори път наказва в рамките на 5 минути съперника. Ето че Манчестър Юнайтед може да обръща мачове, и то когато е най-трудно, чрез помощта на Пол Погба и този финт и класата на Антони Марсиал. Браво на нашия отбор. Това вероятно ще бъде трета поредна победа в епизода, но втора много трудна. Така ли е наистина? Много голямо значение има класата на определени футболисти, които могат да обърнат всеки един матч. Ако разчитаме само на по-младите и по-така нискоретнатите във FIFA играчи, ще се случва точно това, което виждате сега. Серхи Ромеро обаче е един от класните, класните играчи, на които може да разчитаме. Край на срещата. 2 на 1 за Манчестър Юнайтед. Победа. Браво на нашите. Ето я статистиката. Надиграхме отбора на Борнемут, но това се случи през второто полувреме. През първото те бяха по-силният отбор. Ами това ще бъде епизода, приятели. Водим с 8 точки срещу Ливърпул. Вероятно са направили равенство. И не знам да променяме ли трудността. Виждате, има мачове, в които е трудно, има мачове, в които е лесно. Особено в Шампионска лига, си спомняте срещу Ювентус как ни победиха на два пъти. Дали да сменим трудността, дали не, да може да загубим доста срещи, ако я променим. Не знам, вие кажете в коментарите. Вие кажете и кой да привлечем. Имам идея да привлечем някои български състезатели. Започва трансферния прозорец, а и кой да продадем. Това също е интересно. Това е епизода, приятели. Надявам се да ги гледате, да давате лайкове и да бъдете тук, защото това е най-важното за мен, подкрепата. Чао, до нови срещи!